Добър вечер, уважаеми дами и господа, на нашето предаване. Мислим да го кръстим Стоян и Траян ТВ или седмичното шоу на Стоян и Траян, което всяка седмица. Предполагаме, че през един ден или във всеки петък ще обновяваме нашата страница. Кой не мързи? Да, така е. Малко мързи да спадам с него. Но няма значение. Тук сме направили този клип и това шоу за вас. Предполагаме, че ще се забавлявате с нас. Идеята ни е да поствате на нашата страница и да ни пишете съобщения, няма значение. Някакви клипове, снимки или страници, които ви вълнуват. Всеки ме не задавате някакви въпроси там. Да, които ние съответно ще отговаряме с вас. На вас. Как за аз? Мислим да го направим нещо като неанонимен Ask.fm. Да, мен. Защото там, нали знаете как има такива хора, които... Канал ни пухове направо. Канал ни пухове, да, това е... Така се изрази господин Рафаилов. Да, ние сме тук с вас и това ще ни е първият клип и първият дейт, разбира се. Каквото ви интересува. Сега ще отговаряме, на каквато тема и да е. Каквото и да е. Сега ще поснем този клип във Facebook на нашата страница. Надявам се на първите въпроси и да пуснем първия ни апдейт. Да, чакаме вашите въпроси и предполагаме до 10-15 минутки ще се стараем да отговаряме на вашите въпроси с клип. Давайте въпроси. Благодарим ви. Айде, чао.